Здравей, скъпи приятели, аз съм Виктория Симеонова. От началото на войната в Украйна, ние от Господарите се намираме в карцера на Фейсбук. След ясното изразяване на позицията ни против агресията и след многото ни публикации, цитиращи световни медии, които красноречиво доказват, че Русия е агресор, множество критични репортажи и коментари по темата, разкриване на фалшивата пропаганда и още много, аудиторията, до която достигаме на Фейсбук, беше ограничена с 90%. Дали това е умишлено цензуриране на съдържание на една проактивна медия от модераторите на Фейсбук за България, не знаем. Може би е просто съвпадение, продължаващо една година. Всички чакаме и ти ще чакаш. Но стига съм говорила за нас, защото в подобно положение се оказаха още хиляди потребители на най-популярната социална мрежа у нас. С началото на войната в Украйна, да, това е война, не военна операция и не освободителна акция. Та с началото на войната в Украйна, в нашите социални мрежи нахлуха цели армии от тролове с руски знамена, руски зетове и портрети на Путин и компания на профилите си. Голяма част от тях привърженици или дори членове на проруската партия Възраждане. Те обиждаха, заплашваха и докладваха публикациите на всеки, позволил си да се обяви публично срещу войната. Така успяха да заглушат журналисти, политици, граждански активисти, явно дори и цели медии. А от Фейсбук, вместо да блокират очевадно фалшивите профили, блокираха авторите на постове, получили доклади. Логика? Това не е правилно! Това ни накара да се заровим по-дълбоко в дълбините на социалната мрежа и да проучим кой точно модерира съдържанието в България. През 2019 година компанията Telus International България сключва договор с Facebook за модериране на съдържанието на територията на България. Това означава, че част от екипа на голямата аутсорсинг компания участва пряко в модерирането на съдържанието. И то как? Но да видим кой всъщност работи в екипа на Telus България. Справка в търговския регистър ни води до няколко интересни имена. Ксавиер Марсенак е бил част от борда на директорите на Telus от 2018 до март 2022 година. Съпругата му, Олга Марсенак, е рускиня. Те двамата са основатели на предизвикалия протести бизнес проект на Секомо, ферма за насекоми край София. Зад бранда Telus България стои още едно юридическо лице – Coalpoint New Europe. Начело там е същия френски гражданин Ксавиер Марсенак. Въпросната компания е получила близо 1,5 млн. лева от държавния бюджет по данни на Стража. Всички платени по време на управлението на ГЕРБ. Май това обяснява защо подразних толкова модераторите на Фейсбук с този коментар. Но пък Тома Биков, Десислава Атанасова и Делян Добрев бяха превзели и трите телевизии. Както и защо ние от Господарите като медия, която е критична и към ГЕРБ, сме обект на толкова сериозни рестрикции. Интересно, какви ли услуги е извършвала фирмата на управляваното от носителя на Златен Скунс, министър на икономиката Божедар Лукарски, за да си заслужи цели 1,5 млн. от държавния бюджет. Но да се върнем на наши дни. След като цяла година Фейсбук бясно блокираше журналисти, граждански активисти или просто хора с позиция срещу войната, част от несъгласните с несправедливата модерация организираха протест пред централата на Telus в София. Вижте. Считам, че платформите отдавна прекалено дълго време бяха останени без контрол и отчетност от страна на институциите и че е крайно време в тези времена, в които живеем на толкова много хибридни заплахи, наистина институциите да поемат своята отговорност и особено в България. Проблема е в пълната липса на прозрачност как работят платформите, защото е ясно, че и алгоритмите, и софтуера, и въобще крайните решения се взимат от Мета, някъде от хора, които на хиляди километри от нас, които никой един от нас не познава. В тези компании са вече в ерата на изкуствения интелект, а нашите институции са в аналоговото време. Ограничиха ми акаунта за 2 месеца, при което не можех да споделям абсолютно нищо, не можех да пиша, можех да чета. Друг път са ме така блокирали, че трябваше да си извадя нов профил. Значи имало е цинизми, изключително мръснишко оскърбление на политически противници. Това не им нарушава правилата. Аз, бабата, която е споделила един пост, шат във фризера. Поне 5 профила съм губил, мисля, че са и повече. А веднъж бях пуснал публикация за скандинавските нашествия на британските острови през 9 век. А не знам защо я махнаха нея. Много интересно е, че нали, мен да речем ме докладват много често и ме блокират заради грубия ми език. Но когато аз ползвам груп език, реакцията е веднага. Когато срещу мен се ползва груп език, а и не е важно дали срещу мен, а въобще срещу хора с моите убеждения, тогава няма резултат. Според мен в няколко държави, особено държави, които са зле управлявани, да си го кажем, провалени нации, фирмата,
която урежда модерацията на Фейсбук, в случая това е Телус, всъщност не работи точно за Фейсбук. Тази фирма работи за по-скоро за проруски интереси. Вече съм в разговори с юристи, защото смятам, че може спокойно да се повдигне дело срещу Телус иск на практика за морални и материални щети. Нещо, което е, нали, или ще успее или не, но съм дължен да го направя. Вие колко пъти сте били в затвора на Мета? Да речем 30-40 пъти. Някой път няма обяснение защо. Имам дадено наказание и няма скриншот на какво нямам посочен пост. Друг път за гражданска позиция, която е насочена срещу Русия. Трети път, когато съм се защитал от тролове, които ме атакуват активно, но ме наказват мен по най-различни причини. Това, което е важно, че огромна част от времето аз обжавам и може би от 90% само 2% ми уважават обжаванията. Като се седят мои постове, които са на български език, а не ми се дава право да обжавам на български език. Ще докладвам екстремистки постове, свързани с насилие, постове, които нарушават законите в България. Около 5% се сварят, другите просто не се реагира, като имам пълен архив на това нещо. Подобни са историите на Христо Комърницкия, Танас Чобанов, Теодор Ушев, Евгений Дайнов и още много други общественици и лидери на мнение, които бяха мютнати. Необяснимо е как статуси като тези, писи редовно хапчетата и се завива и добре нощем, се блокират, а призиви като тези, не се отчаивайте, има някаква надежда. Русия има високоточкови оръжия, така че точно може да улучи Министерски съвет, ако просто Киро изпрати нашите ракети на Шута Зеленски. Може да им пратим и линк с координатите на Мустафата. Елена Гунчева. Не нарушават никакви правила на въпросната социална мрежа. Ден след протеста от Боец обявиха, че Телас и Мета вече няма да работят заедно. Тази информация до момента не е потвърдена, затова решихме да отидем в Телас и да попитаме лично. Вижте. Добър ден. Поздрави от господарите. Мога ли да разговарям с представител на Телас България? Без да имат уговорена среща, няма как да стане. Трябва как да можем да си уговорим имейл? Среща? Имейл, на който трябва да посочите приемление и такъв начин. Ами, пак ще се пишат имейли, пак ще се чака отговор, евентуално някой ден дано отговарят по-бързо, отколкото отговарят, когато човек не се съгласи с решението за сваляне на съдържание от Фейсбук. Надяваме се, от Мета осъзнават, че България, както и много други бивши комунистически страни, продължават да са от особен интерес за руските служби, които знаем с какъв ресурс разполагат и с какви средства си служат, за да поддържат руското влияние у нас максимално силно. Надяваме се, Телас да не са толкова мълчаливи и по време на изслушването в специално създадената парламентарна комисия по темата на 26 януари, на която и ние от господарите ще присъстваме. Продължаваме да следим темата. Вие продължавайте да ни сигнализирате за всякакви злоупотреби, измами и корупция само на господари.com и на телефон звезда 43. Споделяйте всичко от господарите. Помогнете ни да избягаме от затвора на Мета. Това за сега от нас. За господарите аз съм Виктория Симеонова.